Айдете, ма! О, дяд Тодор, виж какво става, като направя на хубаве. Бъдете, ма, какво чакате? Не може да се върнем. Де? За какво дойде да се връщаш? Айде, като хубав ден няма, показвате. Чу. Заповядаме, деде, честито ти, да е жив и здрав, ти да славчо. Маминката се обличат, влизай. Вот, да, вот. Давай, влизайте, влизайте. А? Не съм гола, ма от да съм гола. Чупим, къде не се чупим. Дърпайте, опърчей така. Жива и здрава, деде, давай, давай напред вкъщи. Да, приятно, че да гледаш. Да. Айде да е живичко и здравичко, деде. Дом се радвате. Чакай, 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 чакай. Чакай, па, взема. Така ли да направим? А, така. Взем ги с двете ръки. Айде, Бог да помага. Бабо, да си жива и здрава. Само здрави пожелавам. Правно че да гледаш. Да дойде време то, Денислав, да те дари с най-хубавото внученце. Тя топличка ми. Да, сватата е сега донес. Ау, уф, уф, не можем го вземи. А? Няма и двамата болни. Ай, нища, нища. Не мога го вземи. И двамата, чувството, мерси. И от нега да чакаш внуча, правнуча, кът моите. Баба и прабаба да стане субов, не съм и не искам да се уръщ, ако мога да стане. Влизай, влизай! Давай, де! Субовките! За скокът са субовките! Няма нищо! Влизайте! Добре, бе! Да, друг някой чехлички иска. Не, не, не. Не, за субовките. Няма нищо, де! Ко да спрямо на субовките? Няма нищо. Те са млади да чистят. Той няма кой знае къй калове. Няма, няма. Той е такова чистичко. За мадивни. Ще мадивним. Руме, мене седните под моя дорка. Право, той да се случи в къщата. Голяма радост. Да, много. Много голяма радост. Той да се случи в къщата. Къде от тази чаш ще му? Май, не знам да ти е той. Чакай се, той не може. За ко? Няма нищо да се, нека да имаш чашка. Не, няма за кого. Да имаш чашка. Няма нищо. Да. Да. Има, има, голямо. Не, да, не, да. Е, бъкърчето трябва да го вземем. Ще го вземем. Сега ви за алкохолно, какво да ви отворя? Давай. Хайде, Руме, да си здрава и жива. Сега на момченца, докъде на момиченца. О, дай Боже, дай Боже. Сетни още две. Да се плодим, а глата тук. Деца, бе. Както са лузга са пълнят, така децата лесно да се раждат. Майките да ги не полеку. Не, дай сега. Дай Боже. Колко капки, толкова деца в тази къща. Дя Тодора, капки, толкова деца в тази къща. Колко капки, толкова деца в тази къща да търчат тук и да веселят. Браво! Добърни се да подари къртата. А така. Айде да се здрава и жива. Много здраве да даде Господ и дитето, и таткото, да се здрави и живи, да се го гледате. Той е командира в къща. Това е най-големия човек. Кот каже, това да се прави. Добре.
Hajde, sjadaj. Sjeda s mene, meni. Hajde, kje pjesmi zavediš ja? Zaspala je... Tri? A? Dobre. Zaspala je baba Dora, zaspala je vana dvora. Майка с мясом.
Много здраве! Много гледа! Да ти даде здраве, живот, ум, разум, да станеш много умен и да станеш... Министър-председател да стане на Бога! Най-голямо по щастие да... Дай Боже, дай Боже, жив и здрав! За хубавото дите да там надиди тервички. Чакай, баба, лъв! Благодаря ви! Много хубави тервички. Ай, не бягайте на топло. Ай.